Арда не разбира защо Тунджай не прави нищо, за да помогне на сестра си. Ерхан иска Сибел да е щастлив, но не без него. Арда смята, че проблемът на богатите е, че се отказват много бързо. Тунджай се обажда на Елиф и казва, че много я обича. Ерхан не се отделя от Сибел. Двамата се сбогуват и си казват, че много ще си липсват. Тим взема Сибел и тръгват към летището. По пътя Тунджай се обажда и казва, че трябва да говорят спешно. Двамата се срещат и Тунджай признава, че Елиф изгуби бебето и крие истината от Ерхан. Сибел не може да каже подобно нещо на Ерхан. Смята, че трябва да го разбере от Елиф. Тунджай моли сестра си да не заминава и да не се отказва от любовта. Елиф забелязва, че Ерхан е тъжен заради заминаването на Сибел. Упреква го, че го показва пред нея. Сибел се отказа да замине за Германия. Тя отива при Елиф и я съветва да каже истината на Ерхан. Елиф не иска да изгуби Ерхан. Сибел обещава на Елиф, че няма да се показва пред Ерхан, преди да му каже истината. Елиф признава на Ерхан, че бебето им е починало. Ерхан я пита кога се е случило и разбира, че Елиф го е лъгала с дни. Той и заявява, че беше до тук. Всичко между тях приключи. Мелис съветва Сибел да помисли малко и за себе си. Ледената кралица не иска дете от друг, а само от Ерхан. Елиф е разбита, тъй като Ерхан я напусна. Сибел се появява пред Ерхан. Той е съсипан заради бебето и тя го прегръща.